Дами и господа, този поздрав е специално за Спас Бързия и за неговата прекрасна съпруга Славка, също така за неговите прекрасни деца Рая, Антония и Христо. Се казва име шест, име с лице. До него стои жена прекрасна и добра, Славка е любовта му, неговата съдба. Ти заедно градят своя свят красив, с обич, уважение и живот щастлив, а до тях 3 звезди блестят в нощта. Рая, Антония и Христо са тяхната гордост сега. Спас и Славка, любов непобедима, семейство силно, обич незаменима. Рая и Антония, 2 красиви цветя. Христо е синът, гордостта на баща. Нека звучи музика до зори за тези хора с истински мечти. Спас Бързия, име, което се помни, защото семейната любов е най-голямото богатство, огромно. На здраве за дома ви, за вашата любов, за всеки ден щастлив и всеки нов живот. На този свят най-ценно не е златото, а домът, където живееш щастието. Спас Бързия с усмивка голяма има до себе си жена обичана. Славка е неговата вярна половина, жената, която до него върви през радости, през трудни години. Заедно пишат своите мечти. Ей, Спасе, вдигни чашата високо За семейство твое, най-богатото. Рая и Антония, 2 рози в дома, А Христо е гордостта на баща. Когато има любов в един дом, там живее щастие и топъл покой. Спас Бързия, Човек с чест, за своето семейство дава най-доброто днес. до него е Славка, Жена златна, негова обич, сила необятна, рамо до рамо вървят през живота с любов са построили своята крепост. Хайде всички Да запеем сега за Спас и неговата прекрасна жена, за Рая и Антония, 2 звезди в нощта. за Христо